Когато започваме. Лайв ли сме вече? Здравейте, здравейте, здравейте! Здравейте! Добре дошли! Чуваме ли се първо? Който ме чува да извика! Който не ме чува да извика още по-силно! Добре, здравейте, аз съм Тони Карабашев от Ха-Ха Импротеатър. Много се радвам, че днес сме тук. Ха-Ха на Пейка. Благодарение, разбира се, на нашите приятели от... Ето там се вижда Столична община. Столична община, благодарим ви за това, тази възможност да сме отново тук на Ха-Ха на Пейка. Ето както виждате, хората, който ни гледа. Да, ето, от високо ние сме в студентски град и се... Това е дрон, точно така. Ето ще го оставя пак дрона. И така, благодарим ви, че днес сте тук. Има ли някой... Какво става, господине? Изчезне клон. Това тук е Шерпа, който носи разни рекламни материали. Благодаря. И така, много се радвам, че днес сме тук. Това, което ще направим е, някой има ли, който не е гледал Ха-Ха или някакъв друг импровизационен театър? Тази дама, здравейте. Друг? Кой не е гледал друг? Някой да си дигне ръката? Ти, приятели, добре. За дамата и за нашия приятел там, който не е гледал. Да, аплодисменти първо да кажем, разбира се. Аплодисменти за Столична община, моля ви се. Да. Както виждате и ни чувате, хората, които ни гледат лайв, в момента имаме и публика куче. Ние сме Ха-Ха Импротеатър и да не губим повече време в празнословия. Елате, господина, защото минават хора, да могат да минават. Заповядайте. Да, минете, не се притеснявайте. Това, което тук ще се случи, ще бъдат напълно импровизирани сцени, в които ще бъдат вдъхновени с предложения от вас. Тоест, каквото вие ни предложите, ние от вашите предложения ще се вдъхновим и ще направим кратки, малки игри, които имат определени правила и всички тези правила ще ви ги казвам преди началото на играта. Ако някой не чува, може да извика силно Ха-Ха-Ха. Ха-ха-ха. Добре, ето виждам, че вие не ме чувате, затова ще почна да говоря малко по-силно. Благодаря! Насам! И шлюпки. И шлюпки. Точно така, заповядайте, не се притеснявайте. И така, бих дал, ако така през цялото време говориш. точно така ще говоря през цялото време. Здравейте, здравейте, ето публиката ни се увеличава. Заповядайте. Точно така, естествено, не трябва да се... И така, време е да започнем с първата ни игра. Но преди това, за да започнем, ще ни трябва нещо много важно. Това са именно нашите актьори и това куче, разбира се. И моля вашите аплодисменти за Ивайло Рогозинов. Елате само, че малко по-насам, колеги. Може да минавате от тук, няма проблем. Минавате отпреде, не се притеснявайте. Да, моля вашите аплодисменти за Константин Лунгов. И разбира се, за нашата голяма звезда. Да, човекът, който тежи най-много в всички от Ха-Ха Импротеатър. Да, точно така. Както се казва, по-добре какво беше. Да. Моля вашите аплодисменти за Васил Бовянски! И така, време е да започнем с първата ни игра. Така. Да, колеги, елате по-насам, за да се чувате. И така, първата ни игра се казва История умри! Как се играе? Заповядайте. Не се притеснявайте. Как се играе? Много лесно. Трябват ни няколко жанра. Телевизионни, филмови, аудио, книжни. Моля? Комедия. Това се опитваме да правим през цялото време. Друго? Моля? Опера. Да, само това ли знаем? Комедия и опера. Съпурена опера. Съпунен сериал. Направи си сам. Добре, значи съпунена опера, направи си сам. Добре, други жанрове? Хорър, добре. Моля? Драма, добре. Документален филм за кучета, добре. Български сериал, това също ми хареса. Добре, други? Медицински сериал. Вече, медицински сериал, това е яко. Добре, какво ще направим сега, понеже те са трима, а пък има толкова много жанрове, всеки от тях ще отговаря не за един, а за два жанра. Да. Точно така. Тъй като вече от възрастта, заповядайте, не се притеснявайте. Тъй като вече възрастта си оказва думата, ние не помним много добре, затова ще има нужда от вашата помощ. Ето вие за какво казахте първоначално? Съпунена опера. Елате. Опера? Да. Съпунена опера. Той е съпунен сериал.
Добре, сапунена опера. И така, вие ще отговаряте за това, като ви посоча, ще викате силно, за да може да давате на вашия колега. Това е вашия човек, който съм го зачислявам при вас. Това е сапунен сериал. Вие казахте хорър, нали? Да. Елате, госпожице. Как се казвате вие? Нено. Нена, полисмените за Нена. Вие полисмените за... Вие как се казвате, госпожице? Петя. Петя, полисмените и за Петя. Ето ви отговаряте. Но може да минавате отпред, не се притеснявайте. Не ни пречите. Да. Вие отговаряте за това момче с плаката. Да. Мога да го държа. Като ви посоча, силно викате вашия жанр. А той е? Хорър. Хорър, точно така. Да. Добре. И какви други жанрове казахме преди малко? Индийски сериал. Имаме сапунен сериал вече. Аз искам индийски. Добре, друго? Нищо Трилър? Някой каза документален. Кой беше преди малко? Петя. Нищо, аз господин Ваш ви назнача за документалния сериал. Ето при този господин. Документален сериал. Добре. Добре. И... Даниел, полисмен за Даниел! Той е с... Който ще може да От време на време ще хвърля топката на това куче. Добре. Трябва да ни още един доброволец с жанр. И сега вече, понеже ще трябва да излизате, никой не говори. Българския сериал, бе. Айде, елате вие, бягайте, госпожиче. Бягайте. Да. Ма ние само сериали ли ще играем? Явно само сериали. Да. Трябват и жанрове, други жанрове. Романс. Моля? О, романтика. Елате, господина. Елате. Добре, значи ще ви събера всички с кучета. Добре. Двамата с кучета са при това. Ето, бягайте при този. Да. Романтика. Добре, вие отговаряте за този господин. И друг жанр. Моля? Филм нуар, добре, друго. Някакъв книжен такъв жанр. Такъв човек, който на плажа си го отваря и си го чете този жанр. Хари Потър. Фентази, елате, да, бягайте при този господин. Бягай. Бързо, господина с плаката фентази. Добре. Судоко. Судоко. Добре, друго. География. Чиклин си Моля? Я някакъв... Двама сме, още ли? Добре, да. Да взема още един. Добре, сега. Здрави хората, Трябва които ни гледат. ни известен герой. Известен герой. За който ще бъде тази история. Не от вас, от публиката. Мики Маус. Добре. Други? Хари Потър, добре. Сега в момента излезна, Индиана Джонс. Добре, благодаря. Сега ще чуем, уважаеми зрители, ще чуем една история за Индиана Джонс. Той ще бъде разказана във всичките тези жанрове, които аз тотално вече ги забравих, но нашите асистенти ще им помагат. Така че казвам стоп, посочвам човека и посочвам някой от неговите асистенти. Той казва какъв е жанра и човека започва да говори в този жанр. Готови ли сме, колеги? Да. Историята Повторим ли жанровете, за да видим дали... дали помня. разлика? Сапунен сериал. Български сериал. Да, идеално. Да, ще изпълним вас. Не, остигни двата. Ще намериш разлика, вярвам. Да. Документален филм. Романс. Ако може малко по-силно да ги казвате. Романс. Романтика, да. Романтика, романс, да. Фентази. Фентази. Хорър. И хорър. Добре, така да не се объркате много, това са малко по-близки. И така, нека да чуем сега историята в тези жанрове. Историята за Индиана Джонс и какво? Някакво събитие от живота на човек, който се случва много пъти. Моля? Сватба. Барбитва. Добре. Индиана Джонс е някъде на сватба. Къде? Вие откъде сте, господине? Приморски. Значи, Индиана Джонс е на сватба в Приморско. Така. Какво се е случило тогава? Готови ли сме? И... Господине, хвърляте тази топка. Добре. И... Да чуем. Индиана Джонс на сватба в Приморско. Български сериал. Надписи. Индиана Джонс на сватба в Приморско. Български сериен филм. Епизод 1. Участват Захари Батраков, Радира Кърчев и други. Документален филм. Действието се развива в Приморско, град построен през 3245 година преди новата ера. Първите заселници са били русалки. Романтика. Русалките бяха влюбени в местното население, които бяха индианци. Фентази.
Индианците населяваха Приморско от много години. Те бяха във война с русалките. Хорър! Докато един ден русалките не избиха всички индианци. До крак. Остана само кралицата индианка, но тя бе обладана от зъл дух. Съпънен сериал. Шести епизод Злия дух беше в кралицата индианка. Те си говореха. Тя получаваше раздвоение на личността всяка вечер, когато имаше пълнолуние. Романтика. Тогава Индиана Джонс дойде и тя и злият демон едновременно се влюбиха в него. Индиана Джонс бе поразен от невъзможността да разграничи нея от злия дух и той от своя страна. Каза на индианката. Документален филм. В този момент индианката каза: аз съм обладана от зъл дух, и Индиана Джонс се влюби в духа. Хорър! Духът го изкорми. Започна да изкарва червата му много бавно, докато той... Български сериал? Докато той казваше монолог. О, защо ми се случи това? В Приморско знаех си, че не трябва да идвам. Плака, без никаква причина. Фентези. Тогава индианката му каза: Индиана, за да се спасиш, трябва да се... Романтика. Трябва да ме целунеш. Индиана Джонс си я целуна. Хорър! И повърна. Злият... Романтика. Злият дух не се влюби в Индиана Джонс. Документален филм. Злият дух бе поласкан от вниманието на Индиана Джонс и напусна тялото на... Съпънен сериал. На индианката. Но какво да прави сега? Следващите 100 епизода тя търсеше този дух и спустите земи на Приморско. Романтика. Романтика. И го намери. Намери го Свети Влас. Там Гандалф и каза: вземи този пръстен и намери Индиана. Той трябва да ти предложи... Документален филм. Той трябва да ти предложи фосил от преди 3700 години. Български сериал? Който ти да погълнеш и да го оставиш вътре в себе си, за да те намери отново духа. И индианката каза: добре. Романтика. Добре, може ли пак да те целуна? Разбира се, каза Индиана. Целувката им продължи 4 часа. Хорър! 4 часа в адски болки! Индиана не можеше да отопи устите си. Индианката го измухваше, цялата му енергия се влизаше в нея. Духът стана силен и в този момент той пороби. Български сериал? Той пороби всички индианки, които бяха влюбени в него. Благодаря, това беше първата ни игра. Аплодисменти на нашите доброволци. Това беше всичко от нас. Благодаря ви. За следващата игра Косио ще се мръдне на някъде, където да не чува и ще си запуши ушите. А ние ще трябва да избереме няколко неща за него. Косио, нека сега малко по-тихо предложенията. Косио ще бъде една известна личност, първо която Чуваш ли? ще дава пресконференция по повод нещо много важно, което му се случило в неговия живот. Така че каква известна личност ще бъде той? Лейди Гага. Лейди Гага, добре. Други предложения? Барби. Моля? Барби. Барби, добре. Доктор Емилова. Моля? Наполеон. Доктор Емилова. Добре. Колеги? Те са еднакви. За мен са еднакви. Добре, той ще бъде Наполеон. За какво дава пресконференция Наполеон? За толумбички. За толумбичките. Друго? Дали да бъдат признати за нас. Дали толумбите да... Добре. Добре, нещо може по-кардинално. По-голямо. Нещо по-голямо. Глобалното затопляне. Какво за глобалното затопляне? Края на глобалното. Края на глобалното затопляне. Тоест... Друго? Добре. Дилемата Барби срещу Опенхаймер. Наполеон дава пресконференция за това, че той е създал глобалното затопляне. Разбрахте ли, колеги? Да. Наполеон е създал глобалното затопляне. Посредством толумби и такива сладкиши. Толумби и паста. Така че той дава пресконференция. Значи пак повтарям, Наполеон дава пресконференция по повод на това. Ако става тук някакви комари или могили са, какво за това? По повод на това, че той е създал глобалното затопляне посредством толумби. Някой да го извика това момче там. Може да го мети да го захапне.
И така, колеги. Колеги, време е да посрещам нашият гост, който да. Нека да видим след тази игра дали след тази пресконференция нашият гост ще разбере кой е той и защо дава пресконференция. Но време е да го посрещаме! Здравейте! Много ми е трябва да сте тук. Ето имаме и камера, дават ни на живо. Това са нашите журналисти. И така. Здравейте! Много ми е приятно, казвам се Стефан Сърчечев. Не, това някаква шега ли? Разбира се, че е шега, но какво е една пресконференция без една шегичка преди това? Здравейте на всички, здравейте. Да. Ето към камерата ние ще ви Да, задам към въпрос. камерата, да. Аз гледам към камерата, вие знаете Канал 4. Любимия ми канал, редовно ви гледам, да, слушам Защо ви. решихте точно сега това да го обявите? Защото канал 4 знаех, че ще дойдете да ме питате за това и реших да е точно днес. Какво? Защо точно Защо сега? точно решихте сега да го Днес обявите това? е моментът да обявят това. Защото вчера беше твърде рано, утре ще е твърде късно. Съгласете се с това. Така времето наистина става все Кърден, да. Нямаме, да. Жан-Пьер Папен от френския вестник Свобода. Кой ще превежда на френски? Вие говорите френски, доколкото Разбира знам. се. Да, и италиански, нали, но то за няколко месеца, ама нещата така са успели и добре, че така е станало. Да, разбира се, аз съм много щастлив от това. Този остров, Viva la France. Да. Купихме го, така е, да. Кажете. Да. Кажете, как ви хрумна това нещо отвратително да го направите и защо използвате тези неща, за да го направите? Бях в прекалено добро настроение, когато реших, че трябва да има някакъв баланс между настроенията ми. Реших да направя нещо отвратително и да използвам именно тези неща да закупя френския остров. Моля? Шегувам се, разбира се, така казах на жена си. Но всъщност направих нещо съвсем друго, както вие всички знаете. Ето за това. Дали идва това от комплекса ви за височина? Това е мит. Както виждате, аз съм почти висок, колкото вас. Но ние сме нисички. Ние сме хобити. Да, добре, така е. Той е хобит, аз съм джудже. Виждам. Нека ви питаме нещо, което всички искат да знаят. Какво? Още Какво искате да е знаете? виновен целият свят? Да. Може ли да Животните, примерно, природата, какво Да. е виновна? Трябва да знае, че ръста не е всичко. Какво? Ръста не е всичко. Да, нисък съм. Това е. Благодаря, че дойдоха и ниски журналисти. Да, имам комплекси. Затова го направих. Затова дойдох на този остров. Заповядайте, не се представя. Минавайте. Това е Този просто конник пресконференция. с вас ли е? Това охраната ли ви? Да. Арамис, Д'Артанян или кой е от тримата, четиримата? Портус. Портус ли беше Да. това? Кажете ни, вие сега го стартирате, но как ще го спрете? Имате ли някаква идея? Това е. Няма спиране. Няма спиране. Екатерина По Велика семейство. даде ли ви идеи какво точно да използвате, за да създадете този цялостен, как да го нарека, катаклизъм ли, как да го нарекли? Катаклизъм. Да, знае за Тя ли ви помогна да изберете продуктите? Да. Какво използвате? Какво използвам? Плодове! Как така плодове? Зеленчуци! Как така зеленчуци? Не е ли Сладки. сладка? Всичко влиза в употреба. Всичко влиза в употреба, моля. То само сладки знам, не знам за Да, и аз зеленчуци. така да разбрах за сладки неща. Да, за картея има между другото като фруктоза в зеленчуците, в плодовете. Еми, ето. Обаче изкуственото така създадените сладки неща, като например, Шоколад, и това, да, шоколада, да, ама... захарни захар, Да, петленца, захарни, други са целулоза, да. хартия. Вие в Турция ли го намерихте това? До Турция ли имам, ходят? Да. Сладко от Турция Форми, сте взели. Да. Информира. То няма сформи. Трябваше да С мина топче през вътре. Турция. Трябваше да мина през Турция. Добре, как ще се спасим? Ние ще се спасим Не. или ще умрем всички? Ще умрем. масово? Ще умрем и аз ще умрем. Колко Заповядайте. време? Минавайте. До 40 минути. Значи всичко ще свърши до 40 минути. Да, това е последното ви интервю. Как сега Не искате сещате да как се кажете? потим хора? То не се станало жега, бе. Да, така Толкова е. бе да. Всякакви торнадота, урагани. Торнада се казва и това са торнада. Аз не знам. Испанска дума ли е? Си. Тоест, вие искате да унищожите всичко. Да, искам. Това ви е идеята. Да не съм
такъв нисък човек. Просто другите хора, като Тоест, вие от изчезват, комплекса ви идва цялата. от комплекс идва цялата работа. Добре, защо избрахте точно това да използвате? От Турция ли го взехте? Сладкото ли? Да. Турското Някъде ги сладко. ядохте ли? Кой е турско сладко? Като ядох, да. Много ми хареса. Къде го ядохте? В Турция. Турция, добре. Турция. Да, окей. Да, Бодрум. Какво? Бодрум! Бодрум. Там ли ги, какво правят там? Кой ядохте? Кой ви хареса най-много да решите? Какво опитахте? Много неща ми харесаха, Едно. но в крайна сметка най-много ми хареса сладоледа. Не. Не. Там има друго по-хубаво. Има... Това, което ви използваш. Което аз използвах, не са... Те го правят много хубаво. Да, баклава. И баклавата. Чул съм, че хората там на тумби се събират. На тумби. Толумбички. Направо му Толумбички. Абе, каква е тази журналистка, бе? Те очакват. Канал Франс Интернационал! Свобода на канал Франс Интернационал! Заповядайте. Може отпред да минете. Да, толумбички, разбира се. Да. Еми, Какво? всичко свършва. Всичко свършва. Го стартирах. Да празнуваме. Как да празнуваме, умираме, бе? Толумбички. Нищо да е. Те са сервирали там. Шапката само си служете. Благодаря. Ето всичко е Как ми е? край. Ръката ще си я пушнете ли, да? 15 секунди до финал на живото предаване, колеги. Всичко е... Какво? 15 секунди до живото Айде, давай, предаване. 15 секунди до всичко. Да. Айде, обявявайте го. Обявете го, какво ще направите. И така. Кой? Медам и месье, Да, аз, Наполеон, да, точно така. Да, обявявам края на света Посредством какво, бе? какво? посредством толумбички Какво сте направили с тумбите? във Франция. Много е топло, много е топло. Много е топло. Предизвиках Какво? глобално френско затопляне. Световно! Световно, да. Стартира от тук. Точно така. Мерси. Това беше всичко от нас. И така, следващата ни игра. Вие, госпожице, как се казвате? Ани, имате ли телефон? Може да го ползваме? Да, благодаря ви. Можете ли го отключили? Браво. А може ли някакъв чат, който... Приятелки ваши? Чрез толумбички. Ама да няма толкова, нали, гласови... Чакай, значи... Нещо такова с писане свързано. Не, аз да ти го скажа, защото реално това... Някой, който си пише. Нека от нея. Кажете, минавайте спокойно. Давайте. Давайте, не се притеснявайте. Каквото остров. Това само това ли е? Няма чат. Добре. Било италианска... Не мога да стане военен. За тук трети. Не, Георги щеше да е... Как беше твоето име? Ани. Ани, избери си един от тия двамата. Кой да ти чете? Кой избираш? Сигурна ли си? Помисли си добре. Добре. Да. Кой? Този от ляво или този от дясно? Абе, не ги слушай. Ти избери. Отлява е. Отляво. Моя ляво или ваше? Ето. Господина, изберете си. Кой ще четете? Добре. Трябва някакъв битов проблем. Битов проблем? Това за жена ли е чата? Абе, друго. Добре, бе, някакъв, който на вас ви се случва нещо в къщи. Спира топлата вода. Спира топлата вода. Тече боза по топлата вода. Не Не знам какво има. Добре, Аз трябва само един да чета, нали? точно така. Що не е нет. Да, има профилактика в момента на топлата вода, така иначе наистина върви. Какво, господин? И то малко се вързва. Нищо ми не знаем. Защото наистина има профилактика на топла вода. Да, има. Вчера се къпахме за студена, така че на кой му правят профилактика в дома? На вас. Значи това е човека, който прави профилактика. Кой аз? Да. Ти си от Техен. Ти си от Аз съм жена. Ти си Тя жена. е жена. Значи жена, която идва да направи, да провери топлата вода на този господин, който ми явно го изчезнал. Ние сме жени. Добре, готови ли сме? В средата ли сме или? Не, сега се влизаш. Сега влизаш от вратата, звъниш на звънеца или там както си решиш. Добре, само че за да начало на играта, нека всички да извикаме ха-ха-ха импро. Готови ли сме? И 3, 2, 1! Ха-ха-ха импро! Ма как така влизате, бе?
Пауза, замръзни. И най-важното, което разбира се пропуснах, Ивайло ще може да казва само репликите, които прочита от телефона. Докато Васко може да говори всичко, каквото си поиска. Продължаваме. Ма как така влизате, бе? Ма звъннете преди това, бе! Ами, аз съм свободна в понеделник след 14 часа. Ами аз не съм такава! Що за нахалство? Нали той тук идвате за профилактиката? Трети или четвърти ще видя точно кой е от двата. Не бе, няма да стане, аз не съм съгласна. Айде гледайте с там тръпите и преете профилактика. Какво? Пети и шести. Какво 5 и 6? Аз съм на 6 етаж, да, какво има? Запушени ли са ми тръбите? Каква ще духнете там нещо, ако трябва, бе? Госпожо! Айде да се разберем за прожекция на 31-ви. Пак ще ви го, вие не чувате ли? Аз не съм такава. И къде ще ходим? Никъде. Оправете ми профилактиката, вратнете я. Прожекциите са 16 и 20, 18 и 20, 20 и 20, 22 и 40. Филмът е 95 минути. Кой е филмът? Но от 20 и 20. Бе, кой е добре от 20 и 20 става? Но кой? Аз предлагам по... Какво предлагате? Чакай, кажете, какво предлагате, че не чух? И да хапнем нещо преди това. Може, ама на кой филм ще ходим? Айде 19 и 30. Аз не ям преди 7. Да си имаме време. За какво, бе? Вие за какво ме смятате? За лесни ли? Първа среща! Нямам търпение, много го хайпват. На кой филм ще ходим, пак питам, да разбрах. И не ме ти... Вие сте фокус. Аз съм на село и по телевизията видях една част даже. Ха-ха. В момента виждате цялата част. Превъра не ми се струва достатъчно страшен. Елате в спалнята да видите целия филм. But we'll see. Всички друго говорят. Колко път да говоря, то младост не е голям квартал. Силно се надявам мечтата ти да се сбъдне. Ще да се сбъдне, влизай в спалнята. Аха, давай! Йоу, да знаеш, че се оказа, че се прибираме събота. Не знам ли дали ти се ходи XD. Днеска е петък, айде ще останем до събота. Влизай. Ако нямаш планове, може направо неделя да гледаме, ако не за понеделник остава. Значи сега като вече влизаме в стаята и веднага почваш друго да говориш. Понеделник, неделя. Много твърда беше. Окей, понеделник остава. Не съм съгласна. Нов пешкет. Средно меню с двоен чизбургер, без кетчуп, кисели краставички и маруля с напитка, студен чай, лимон, плюс мактос, плюс млечен сос. Резали ми са краставици. Ха-ха, добре. Смисъл? Ами айде. Какво да ходим да ядем ли? Ужас. Какво бе? Тук в Макдоналдс се е развалил на каса. То да беше само краставицата в Макдоналдс. Аз говорим, че е супер. Благодаря. Аплодисменти за Ани. Доброволно си даде телефона. Благодарим. Не, направо ще махнем. Да. Кой е госта? И аз съм Джибриш. Добре. Ето вие, господине. Господине, вие. Да, здравейте. Как се казвате? Боян, няма нужда да идвате, само ще ви питам някакви неща. Дайте си телефон. Да. Бояне, кажете ни една екзотична страна. Доминикана, добре. Някаква професия, която сте искали да работите като малък? Сега водопроводче си нещо друго. Нещо, което не сте искали да работите тогава като малък? Патолог. Бил патоанатом. Добре. Сега ще видим наградите на патолозите. Като голямата награда в световен мащаб, така да се каже, нареченият
Оскар на патолозите. Златния бъбър. Не знаем какъв е, сега ще разберем. Но голямата награда ще бъде връчена на патолог от Доминикана. И разбира се, в случая ще имаме преводач. Господин преводача, къде сте преводача? Ето го нашия преводач. Какво език се говори в Доминикански? Доминикански. Традиционният... Да, точно така. Митко е тук при нас, ще превежда. Здравейте, здравейте. Гражданите Амен. И така, моля, нека да видим награждаването на най-големият патолог от Доминикана. с близки приятели. 3, 2, 1! Не, чакайте малко сега. Много се хилите всички заедно. Всички заедно като един човек. 3, 2, 1! На камерата. Браво! Браво! Стара доминиканска шега. Няма да я превеждам. Които знаете доминикански, ще сетите. Благодаря на Академията за тази награда. Много се вълнувам. Много се вълнувам и извинете ме, ако се разплача. Цял живот мечтая за тази награда. Работих години напред, за да съм тук. Баща ми, майка ми, леля ми, чичо ми, всичките сме патолози. Само аз печеля. Оскар. Ето го. Ето. Много е развълнуван. Сърцето ми плаче. Искам да целуна всички вас. Но няма да го направя. Не ви познавам. За да успеете. За да вземете Оскар. Ето този Оскар. Трябва да направите 3 неща. Първото нещо. Работете здраво. Второто нещо. Намерете си добра жена. Третото най-важно. Когато ви докарат клиент. Ако го познавате. Ако добре го познавате. Даже ако сте роднини. Професионализмът преди всичко. Семейството е едно, работата друго. Много е развълнуван, сега иска да изпее песента, която е подготвил специално, ако спечели. Ще моля за превод на текста, все пак е важен. Разбира се. Ще го направи на висок тон, както го е. Тук някой има ли? Няма да свирите, да. Мисля, че ти имаш. Ей, дигнете своята ръка! Дигнете своята ръка! Ехо, с едната ръка!
Ехо с другата ръка. Туда, дида. Ехо с двете ръце. Туда. Това е. Аплодисменти за нашия гост! Благодарим. Заповядайте, приятели, заповядайте, минавайте. Въпрос сега? Имаме въпрос от публиката. Кой е вашия въпрос? Каква паста за зъби ползва? Каква паста за зъби ползва? Ocean Gate! Като тях. Да. Като тях. Благодаря. Да, благодарим. Аплодисменти. И следващата ни игра. Косио, заповядай. Заповядай. Така. Трябва ни... Желание да влязат. Добре, след малко. Трябва да е някаква събитие от живота в нашия град, което... Нова метростанция. Някакво нещо от града, от София, което се е случило ново. Преграждане на павета, друго? Падането на Римската стена в Китай. Добре, друга новина, която сте чули за София. Добре, може и за Ню Йорк тогава. Ако не знаете нищо за София. Подредили са жълтите павета правилно. Добре, друго? Обрахте джанк. Видях, че е на червата на балкона. Моля? Паркоместо се карат. Бой за паркомясто. Добре. Хлебалка на балкона. Добре. Ремонта на петицията приключи. Добре, благодарим. И сега ще видим едно телевизионно предаване, в което... Ама господин е някъде... Добре. Добре. И така, уважаеми зрители, ще включим пряко от нашия столичен квартал, Студентски град, има бой за паркомясто. Както знаем, всички знаем, Студентски град е малко повече така коли и пряко ще включим нашия кореспондент от Студентски град, който ще ни говори с очевидец. Разбира се, за хората, които имат проблеми, не разбират какво точно се случва, ще имаме пряко на живо жестомичен превод от нашия колега Константин Марковски. Косьов. Здравейте, Константин. Да, Григор. Да, приятно ми и на мене. Нека да видим какво става в Студентски град. Колеги, да включим на живо. Да, чуваме ли се? Не ви чуваме, колеги, нещо връзката се губи. Ало! Чуваме се. Здравейте, уважаеми зрители. Аз съм водещия Димитър Павлов, старше. И съм тук поканил гост, очевидец на днешните събития. Ало, микрофона! На днешните събития в Студентски град. Поредния побой за паркомясто. Моля, госпожо, представете се. Госпожо, вие сте, представете се. Приятно ми е. Да. Корнелия. Привет. Светославова. Значи вие се казвате Корнелия Светославова, така. Да, какво смешно има? Нищо, физиономията ми е такава, не се смея, да. Разкажете сега, какво се случи тук пред блок 21? Станах свидетел на сбиване заради паркомясто. Така, от колко души беше сбиването? Колко автомобила се бореха за едно място? 3 автомобила, микробус, каравана, 2 тира, една каручка с магаренце, една каручка с пони, друга каручка с празна. Човешки пяк. И 3 велосипедиста. Те ли се борят за нещо? Те минаваха и като видяха върдал се включи. Колега, нямаме много време, така че ако може... Корнелия! Какво ви стана с гласа, бе, Корнелия? Явно има някакъв вирус. Кажете сега, как започна всичко? Едната каруса се заби в другата каруса, конито се заби в караваната, оттам газ изтече, което взривиде. Не разбирам. Аз ще дойдем по-навид. Малко по-ясно.
Добре, оправих се. Да, право на вас. Значи газ бутилка избухна в караваната, която възпламени колона автомобили, таксиметрови шофьори се ядосаха на това и се включиха в мелето, при което тримата велосипедисти също бяха въвлечени. Извадиха нунджаго, шурикени, други пръчки такива за ядене, захарни петлета, памук, царевица и започнаха да се бият за паркомястото. Как този човек си загуби косата? Ми кажете в този бой. Много интересно си загуби косата човека, защото той влетя с главата напред. Къде? В караваната. Пак ли? Да, докато тя гореше. В същото време друг човек загуби лещите си. Друг човек загуби. Така? Загуби обоняние. Чух, че и две жени са се биели там. Да, едната наби другата. Как? Посредством козунак. Козунак, защото едната каруца беше пълна с козунаци, ръчно направени козунаци. Другата беше пълна с кашкавал, турски кашкавал. И същевременно кашкавала влетя в караваната, която се омота около стълба. Тя гореше надолу по улицата. Двете магаренца тичат отпред, поните отзад. По него се вият козунаци. Кой спечели мястото и паркира? Накрая то беше инвалидно място. Не съм за никой. Всички го спечелиха. Благодарим ви, колеги, благодарим ви. Време е да преминем към следващата новина. Аплодисменти за нашите участници. Браво, Косе. И така. Кукли, кой ще играе? Двамата. Ивайло и Косио, заповядайте. Васко, избери две девойки, които не познаваш. Да. Ето вие, заповядайте, госпожице, заповядайте. Как се казвате? Как се казвате вие? Аплодисменти за вие! Браво! Аплодисменти, пак да подкрепим Виктория. И... ето. И така, в тази игра се казва кукли. Ето да, може да се запознаете. Диляна, да. Благодаря ти, Косе. В тази игра... Минавайте отпред, не се притеснявайте. Ивайло и Косио ще бъдат нашите кукли, те няма да могат да се движат, така че вие ще трябва да им осигурявате техните движения. Как става това? Просто като им помагате, ето като оставите така ръката, тя остава там, като направите така, тя остава така. Ако искате вашите кукли да се движат, не ги бутаме, защото те ще паднат. Леко, да. Те помагат ви така, че ето хоп, както виждате, просто им местите. Так, сега не съм подал толкова, господине. Как да помагат тя? Да, по-малко помагат. И така, мисля, че всичко е ясно, само внимавайте съставите, нали, предобриме малко нещата. И така, на какво... ето тези пози са чудесни. На какво ви причат тези двама души? Тези статуи, които след малко ще съживим? Саморяци. Добре, друго? Губари. Имам комар да кръка. Комарчета, да. Може да не удрите комарите, ако видите по нас също. Видите комар, шляпайте яко. Добре. Неизгубени в планината. Добре, мен ми хареса. Тук ние се намираме, действието се развива на пиратски кораб. Пиратски кораб, някой каза преди малко моряци. Така че това са на пиратски кораб, като единият е пленник, а другият е пират, който го е отвлякал. И така, защо го отвлякал, сега ще разберем. Кой според вас, ето вие, госпожо, кой според вас е капитана на този пиратски кораб? Това може би е по-скоро лодка, но... Това е капитана. А това е пленника, който явно е пленен поради някаква причина. Много хапят те комари. Много хапят. За това сега ще раздвижим нашите кукли. И така, помните ли? 3, 2, 1, ха-ха импро. И 3, 2. Готови ли сме? И 3. Чакай. Няма да започне играта, като всички ни извикаме ха-ха импро театър. На 3. Или на 1. 3, 2. Мъкнете ме. Това ще ви изгоня, господине. И 3. 2. 1. Няма да стане. Нищо, ще чакаме малко.
Значи пак ще обясня. Аз казвам 3, вие казвате 2, 1, ха-ха импротеата. И 3! 2, 1, ха-ха. Джонатан, жив ли си още? Чудовище такова! Да, капитане! Сега ще натисна копчето на светна тука. Нищо, че сме в лодка и имам електричество. Сега вече е светло, мога да се обърна да те видя. Тук съм. Виждам, ето там. Колко някакви гласове се чуват. Чуваш гласове, защото толкова много те изтезавах с гореща вода под ногтите, че вече халюцинираш. Моля ви, не ме бийте повече. Момент. Внимавай какво си пожелаваш. Имаш ли други желания? Ще говоря. Избрах да говоря. Ето тук. Ето тук. Къде? Ето тук. Къде? Ето тук. Да, където и аз соча горе-долу. Ето, да. Е скрито съкровището. Крайно време беше да ми кажеш, обаче аз ще те изтезавам още. Не, моля ви, критеш. Защото ми доставя удоволствие. Ще ви го покажа. Дръж се. Моля ви, ще ви го покажа. Отивам да ви го покажа. Добре, покажи ми го. Отивам. Моля ви, не ме бийте. Тръгвам. Капитане, наистина тръгвам. Ако не тръгнеш до 2 секунди, ще не ви лъжа. Мираха. Имам огромното желание да тръгна. Добре. Ето, почти. Тръгнах. Аз продължавам да соча, защото знам къде е. Аз го забравих къде. Добре, умаля ми ръката. Ето го. Имам комар, моля се плесна за врата. Не може. Капитане, вижте. Какво? Сега ще отворя ковчежето. Няма капитане, по име искам да се обръщаш към мен. Ще отворя ковчежето. Капитан кой? Мак Джонс. Така. Отварям ковчежето. Давай, отваряй го. Гледайте. Отвори го, както не се отваря. Ще те ударя. Ето. Как блести това съкровище? Как блести? Заслепи ме. Добре, сега ще го взема, защото той вече... Вземете го, капитане, той е ваше. Да. Вземете го, дека. Само да не пак, мисля, че трябва да приклекна леко. Да, хубаво е колената да ползвате. С двата крака. Така. Между другото, и тук ме капят яко комарите. Да, има яко комари и те излизат от съкровището. Страхотно, но това не е всичко. Рамото ми се прецака. Трябва още нещо, Джонатан, много добре знаеш. Добре, ще го вземете ли сега съкровището? Аз го взех. Това не е то. Това е пък... Ето го съкровище. Аз съм... Вижте го. Взел... Капитан Мак Джонс, ето го. Ето го. Виждате ли го? Виждам го. Къде? Ще го вземете ли? Да, ще го взема. Ето, навеждам се да го взема. Нима ще те мъча още много, ако продължавате. Добре, навеждам се да го взема. Закрещих се! Хората зад капана ми! Да мръзни! Кой влиза? Кой се появява в сцената? Папагал! Влиза папагалът на капитана. Елате, Ани, заповядай. Днес ще бъдеш водеща роля. Да. Ето го папагала, който се появява. Поли. Папагала се казва Поли. Как да се казва? Папагала ще трябва да долети до там по някакъв начин. От папагалите, бе! Как всички папагали летат? Добре, и нека да видим папагала. В този момент се обажда папагала. И начало. Поли иска съкровище! Поли, моето момиче! Са хората и техните желания! Точно така, Поли, да, това... Поли идолита! Да! Откъде идва този глас? Това е моят папагал Поли, който къде живее той? на палубата. Идвам на рамото ви, капитане, Къде? Сега ще каца на рамото ми и ще ми помогне да се измъкна от твоя капан, а ти ще бъдеш невероятно много измъчван. Стига съм говорил, искам те погледна в очите. Погледни ме! Капитане! Поли ми носи сабята! Дай Поли сабята, моето момиче! Точно така! Поли е мъж! Просто в началото папагалите не се знаят какви полове са. Само през трупа ми! Сега ще спра този проклет папагал. И как ще стане това? Не става, мамка му! Не става, казах ти! Той не може да си извади сабята! Няма и да Защо тръгвам с стане! него десния? Поли! Отърви се от него и побързай! Добре, изваждам си сабята! Тя е моята сабя. Изваждам вашата сабя! Имай предвид, че всичко, което говориш, си го чува от мен. Ето! Ела, папагалчик. О, извади сабя, а? Да! Сега и аз ще извадя моята. О, в реброто сте си я забил! Да, за да не открие капитана. Аз се надигам с целия съндък. Надигна ли се, не мога да видя.
Няма. Ето виж как замахвам с него, колкото и да е тежък. Аз замахвам със сабята си! Не оцели, идиот такъв. Да му се не види. Замахвам! И ще направя удар! Със сабята! Много говорите, нищо не видам! Ай, замахваме със съндъка. Аз съм пак нинджа. не го учихме. Знаех си, че си пада по папагали! Поли, Смуче ме! нищо отсичи ми Капитане, главата. смуче ми перата! Умри, проклета птица. Умри за мен, Поли, но му отсечи главата, аз идвам. Със съндъка. Не мога! Какво? Влюбен съм! Влюбен в него ли? Да! Как така? Това е моя нов капитан! Казах, че всичко, което ти говориш, си го чува от мен. Защо ме издаваш, Поли, пред него? Поли, Да, това вдигам са те. мои думи, наистина. Вдигам те и си тръгваме от тук. Стига бе! Вдигам те. Джони! Вдигам те. Джонатан! Вдигам те. Джонатан! Джони му вика, бе! Вдигам Джони те. Виски! Вдигам те. Джони. Вдигам те. Че ме вдигна на високо! Чувствам се като истинска дама! Лети, Поли, лети. Поли е дама! Най-накрая! Джони, чуй ме! Стоп, благодаря! Чакай! Стоп, благодаря, аплодисменти! Благодарим ви, благодарим ви! Благодарим ви, че днес бяхте тук с нас. Ние бяхме... Моля? Да. Но за какво ще продължим след малко? Ние бяхме Ха-Ха Импротеатър. Благодарим ви, че бяхте с нас. Моля вашите аплодисменти за Васил Бовянски, Ивайло Рогозинов, Константин Лундо, Пони Требаче. Благодаря. А ние заедно бяхме Ха-Ха Импротеатър. Следващото представление. Да, спокойно. Следващото представление ще бъде на 23-ти. Може да дойдете да ни гледате в Топоцентрала. Какво ще правим, ще разберете къде. В Facebook страницата ни или на нашия сайт. Имаме сайт, така че гледайте.